Купихме си апартамент на тавана. Това беше лесната част, а сега ремонта. Тъй като живеем под наем, целта ни бе да се преместим след 2 месеца в новият апартамент. Здравейте от месец 4, в който все още живеем на квартира. Един съвет от мен. Поинтересувайте се дали имате партиди за вода и топ. Хайде да започнем с разпределението на стаите, пък ще говорим по-нататък. На влизане е първата спалня, в която планираме да имаме офис. Дълбочината, която има стаята, е много подходяща за това. В скосеното пространство, което виждате под прозореца, мислим да сложим шкафове, където да съхраняваме техника. А тук отстрани най-вероятно ще има рафтове, които да държат често използваните ни вещи. Втората спалня е вече тази с по-скосения таван. Колебаем се дали скосението да бъде мястото, където да бъде нашият гардероб, или пък точно там да сложим леглото. На тази стена централно в хола ще бъде нашата кухня. Тя ще има изглед към диваните и декоративната камина, която ще се намира в тази странна дупка. А това отделно пространство мислим да обособим като кът за четене или пък място за отдих. И да се преместим към издължения коридор, който е най-странната част на апартамента. Тук се намират по-големите прозорци. Искаме да сложим бар, плот и високи столове. Би било страхотно място да седнеш, за да изпиеш едно кафе сутрин или пък да поработиш малко на лаптопа. А като влезете по-навътре, може да видите къде е била планирана кухнята. Тъй като вече има тръби, смятаме за най-подходящо тук да има перално помещение с сушилня. А остатъка от мястото мислим да използваме за съхранение. В следващото видео ще видите банята и детайли по започването й. До скоро!